Да се изправи, не? Да започвам. Слава да бъде името ти, Господи! Благодариме ти, че ни даваш тая възможност да събираме Твоето име. Благодариме ти за това място. Молиме те да бъде осветено от Твоето присъствие. Господи, прости ни каквото сме съгрешили до този момент, защото сме човеци грешни. Лутаме се наляво, надясно. Помогни ни да не се отклоняваме, защото, Господи, виждам, че всяко отклонение докарва страдания и хората, които се отклоняват, християните, от Твоите стъпки, се пронизват с много страдания. Опази ни, Господи, да вървим по Твоите стъпки. Благодариме Ти, че си страдал за нас. Благодариме Ти, Господи, за всичко, което си извършил в нашия живот. Ти си ни пазил още от отробите на майките ни и сега ни пазиш и ни помагаш и помогни ни да се доближаваме по-близко и по-близко до Тебе. Господи, молиме Те да ни опазиш от всякакво зло. Ето, някои хора при това земетресение са се изпълнили с страхове, атакували са ги духове на страх, други са получили други травми. Ние Те молим, Господи, да опази църквата си и народа си, а на нас, християните, каквото и да става около нас, нека Твоя мир да ни пази и да има мир и в душите ни, мир и в умовете ни, мир и в телата ни и домовете ни, каквото и да става около нас. Но ние Те пазим, но ние Те молим, опази ни от тия катастрофални наводнения и земетресения, които стават по целия свят и от други бедствия. Господи, смили се над народа ни, особено Те молим за децата на България, молим Те за младежите, тия хиляди, десетки хиляди и стотици хиляди български младежи, които са вързани от демона на наркоманията. Господи, смили се за тия деца. Милост за Твоя народ, Господи! Смили се, Господи, за църквите! Опази църквите, Господи, от отклонения наляво и надясно! Опази, Господи, пастирите да не се подмамят! Опази ги, Господи, да не бъдат съблазнени по една или друга причина! Господи, благослови тия младежи, които са измъчвани от различни болести и страдания. Молиме Те за тия болни от мултиплена склероза. Смили се за Иванка, дай съвършено изцелението тази жена. Искрено се покая и ние Те молиме за пълно изцеление. Господи, за да се чудят лекарите, които твърдат, че тия болести са неизлечими. Молиме Те и за Гита. Изцели я, Господи, и помилвай я. Обади се едно дете, неговия баща е изгонил и него и майка му, и то се моли за баща си и ние се присъединяваме към тая детска молитва. Господи, смили се за този човек, развържи го, освободи го и помогли му да свести и да се опомни, да дойде на себе си. И аз вярвам, че ти чуваш тая детска молитва. Ние се присъединяваме към това дете. Молиме Те, Господи, за Андрей в Горна Оряховица, който е в отеснение. Неговия баща го тероризира. Ние Те молиме за майка му, за брат Марио, за Сашо, за тия млади хора, които искат да си намерят другари и другарки в живота. Помогни им, Господи, да не ги отклони лукавия и да им прати точно тия, които не са за тях, но да се надяват на Тебе. И ние Те молиме за тия млади хора. Молиме Те за тия, които са болни, по болничните легла. Молиме Те за тия, които роднините на тия, които си преминаха, роднините на Елия, нейния баща си премине, роднините на Фиданка,
роднините на Иван, които са си преминали сега, Господи, утеши децата им, утеши, Господи, съпругите им, смили се за тях, съпрузите им, Господи, помилвай ги, защото ние сме едни безполезни утешители, ако Ти не ги утешиш, Господи, те изпадат в отчаяние, защо не си царил близките им. Моля Те да им говориш, Души Святи, да им откриеш, защо тези техни роднини са се преминали и че там те са при Теб, защото са вярвали, че Ти си Божия Син. Господи, молиме Те и за други болни, които са ни поръчали да се молиме за тех. Мили се за здравка, за другата здравка, Тонева. Помилвай тия сестри, прости греховете им. Молиме Те за Лидия за пълно изцеление, молиме Те за Виктор за пълно изцеление, молиме Те за Нина за пълно изцеление. Господи, милост за Евгения, милост за това дете, Господи, 22 годишната Евгения, от анорекция и за другите 3-4 деца, болни от анорекция, тая напас в България и по целия свят, това е демонна анорекция, Господи, смамри го и избави нашите сестри и братя по църквите, които са вързани от този демон. Смили се за Тошка, която е в окаяно състояние, направили се операция на тумор в главата, но тя има проблеми и с белия дроб. Смили се за дъщерите и за мъжа и Господи, и там има голямо изпитание, помилвай ги, благослови ги. Молиме Те да опазиш този салон. Ти знаеш, Господи, че това е молитвен дом, където се събираме, където Ти ни благославяш, където ни изобличаваш, където ни учиш. Господи, опази и този молитвен дом, тия, които посягат ръце към него, моля Те да разрушиш плановете на дявола, да продължаваме да се събираме на това място и да славим и да величаваме името Ти. Сега Те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце, докосни се до нас, Души Святи, изпълни ни с присъствието Си, очисти ни от всяка духовна и каквато и да е друга нечистота, освети ни и благослови ни, и помилвай ни, и ни дай с благодат да се молим, с благодат да пеем и да хвалим името Ти, Господи, с благодат да говориме и с благодат да слушаме и с благодат да си отидеме от тук благословени, помилвани и укрепени. Молиме Те, Господи, за нашите роднини по плът. Молиме Те за Димитър и за Атанас, помилвай ги, разбържи Димитър от този лъжлив дух, освободи Атанас от духа на алкохола. Молиме Те за дома на брат Иван и сестра Мария да настане мир в този дом. Пълен мир да настане в този дом. Господи, милост за Калинка, милост за Цвети, милост за Петя. Господи, дай изцеление на Петя. Чуй молитвите на братята и сестрите за техните синове, дъщери, внуци, правнуци, снахи, зетиове. Господи, помилвай ги. Благослови, Господи, нашите врагове, които не ни разбират, които негодуват срещу църквата, и помогни им да се свестят, да се опомнат и да видят срещу кого воюват. Господи, ние Те молим и за тези избранници, които народа е избрал, за да отидат в Брюксел. Дай им дързост и смелост да защищават интересите на България, да защищават интересите и на църквата, защото ние знаеме, че там в Брюксел не се говори за християнски добродетели. Нека да издигнат и те глас в защита
на църквата. Господи, Ти ще ги благословиш изобилно, защото Ти понякога използваш този, който другите го читат за нищо, за да посрамиш ония, които се имат за нещо. И за това Те молиме. Ето България, читаме, че е най-малката, най-бедната, най-нищожната. Употреби България, Господи, за да посрамиш ония, които се мислят за най-велики. Молиме Те да спре кръвопролитието в Украина. Избиват се човеци, загиват там хора, Господи, пролива се кръв. Пази нашите брати и сестри, пази от едната и другата страна да не загиват, защото украинци и руснаци са братя, да не се избиват едни други. Молиме Те за мир в Украина, молиме Те за мир в Сирия, толкова много хора загинаха и там поради безумието на човеците. Господи, смъмри лукавия да не вилнее и в Сирия, и в Израел. Молиме Те за мир в Израел, мир в Йерусалим, мир в София и мир в България. И мир, Господи, по целия свят, и мир в Твоите църкви, защото лукавия надига глава точно в църквите и създава войни, препирни, за да може да си съблазняват Твоите чада. Пази стадото си, пази овците си, пази агънцата си, а козите ги изобличавай и им помагай и те да станат Твои овчици на Твоето паство. Господи, Ти имаш и много други кошари по целия свят и помогни ние всички, които сме от тия Твои кошари и Твои овци, да бъдем едно, да бъдем на един дух, на духа на Евангелието, на духа на Твоето Слово, на духа на Святия Дух и да не се одумваме и клеветим, но да си помагаме, ако не можем с друго, поне с молитва, едни за други да се молим. И затова сега те молиме за нашите брати и сестри, за народници, които са пръснати по лицето на целия свят. Молиме Те, Господи, за брат Никола и Русица, Иван и другия им син, за снаха им, за внучетата им. Молиме Те, които са в Чехия, молиме Те за брат Кръстьо, за неговата съпруга и дечицата му, за Коста, които са в Германия. Молиме Те, Господи, за Румяна, Мишо и Тодор, за Краси и неговите 5 деца в ЮАР, за брат Петко, който е в ЮАР. Употребявай ги там за благословение на нашите сънародници. Молиме Те за брат Николай, за Диана и трети им дечица в Сингапур. Молиме Те за Светла, която е в Китай, нейния съпруг. Господи, помилвай ги. Молиме Те за Хилда. Молиме Те за нейния брат Йосиф. Господи, направи чудо в Израел. Изцери Йосиф и прослаби се в живота му. Да чуем добри новини. Има много евреи в Израел, които твърдат, че са българи, родени са в България, макар по етнос да са евреи. Молиме Те, помагай им, пази ги и помогни им да те намерят. Ние те молиме за Антония и Мони в Израел и техните дъщери и зетове. Благодариме Ти, че те са те познали, че те са те приели. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти, пази ги и ръководи ги. Поклон на името Ти, молиме Те. Господи, на силите за нашите брати и сестри в Штатите, в Канада, за Райна, промисли, Господи, ето не знам колко време те са семейни там, с нейния съпруг, тя няма дечица, Ти отваряш отровите и Ти затваряш отровите и затова те моли, отвори отровата и да роди. Ето Ти си ми дал сън някога преди години, че тя ще се ожени, ще има момиченце и после ще има 3 момичета.
Нека бъде Твоята воля, но те копнеят да си имат рожба. Благослови ги с рожба, Господи, и помилвай ги. Благослови брат Панчо, брат Христо. Моля те да ги пазиш, да не се отклонят, Господи, дарбата, която действа в тех, Душе Святи, на небесна телевизия, да се усъвършенства и не допускай никакво отклонение, нито наляво, нито надясно. Не допускай да бъдат измамени, подлъгани, за да не бъде подведен некоя душичка и така да си съблазни некоя душа. Моля те със страх и трепет да им даваш откровенията, които ти им даваш за църквата, за людите, за които се молим. Господи, дай също така и тълкования, дух на тълкование, за да знаеме за какво става въпрос. Ако е волята ти и дух на пророчество, излей на това място, действай с много различната си благодат. Помилвай ни, Душе Святи, в нас и с нас остани. Поклон на името ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Амин. Значи и за брат Сашо, да? Сашо, дето иска да снима, да, съпруга. Видам го в черен костюм, обаче до него има кукла в бяла рокля. Кукла. Това не е. За тези, които са болни от анорексия, значи един асфалтиран път. На асфалта е нарисувано с бои едно момиче, картина на момиче. И отгоре върху тази картина минава един валяк. Ами това е измамата на тия момичета, че трябва да бъдат тънки, че трябва да бъдат на толкова килограми, че не знам колко да бъдат, докато се заразят с този демон. И това е измамата, нарисувана на асфалта. Там те гледат, искат да са като нея, като кукли. Обаче... А за Атанас и за Димитър виждам един много лъскав джип. Атанас и Димитър? Да. Лъскав виждате джип. Един много лъскав джип. Не знам, това ли е мечтата на Атанас и Димитър да имат хубав джип? Не знае. Ами джипа може да означава някакви разправи. Карат ли се двама? Джипа седи на място, не се движи просто. Сега, ама преди така... Караха се. Ема, нема, Димитър, ако иска да е добре, трябва да се покорае на баща си. Лош, добър, той е баща. Не може да се противи. Противиме ли се на бащите си, ще ядеме бой. Ама, че е добре. Ние с нощи ли, оня ден си говорихме, че много християни не смеят да кажат на баща си татко. Дека е тате. Стария. Стария. Нали? Стария. Еми стария, ама той е стар, ама той ти е баща. Или пък бащата. И аз съм свидетел. Свидетел съм на наши брати и сестри. Отиваме там на гости. И те, баща ми, баща ми. Викам, не мога да му кажеш татко. Абе, беге, нема. Той си знае. Баща ми, какво значи това? Баща ми, значи аз съм по-голем от тебе. Ние ще говорим, нали, може би в събота за тия почит, нали, и поклонение. Много хора си мислят, че се поклони на баща си, като му каже татко. Еми татко ти е. Еми баща ти е, татко ти е. А баща ми малко звучи, не много... че е много голямо уважение. Ами добре, значи, ти казваш. Когато се моли за мир, за мир, за много хора си. Да, много, да. Така, и когато се моли за мир за страните, и когато се моли за, и за човеци за мир, и за страните, дойде благодат. Така беше, и аз го усетих. Трябва да се молим. Нали? Писанието казва, молете се за Йерусалим, молете се за Израел, молете се за страните ви, молете се за мир. Защото ние, ни е дотегнало да ни говорят за мир от тия конгреси за мир. Ама там не е мир, те се събират да се обвиняват едни други.
За да нема мир са виновни американските империалисти. А уния казва, за да нема мир са виновни комунистите. И едни и други се обвиняват. Е така, че си стигнали до мир. Нема да се стигне. А трябва да се молиме за мир, но да знаем и да помниме, че писанието казва, няма мир за нечестивия. За нечестивите няма мир. Няма мир, докато не очистиме домовете си, до не очистиме сърцата си и докато не се изповядаме пред Бога и Господ да ни помилва. Казва и натам. И имам още видение, когато се молеше за Хилда и брат Йосиф, има едни топори, които са високи, такива като... Да, пирамиди, високи нагоре. Да, високи такива нагоре. И една така топола, не долу, е така нека, тук се отреза и... И падна. Ами трябва тополата какво дърво е? Дава ли плодове? Има ли ябълки и круши по тополите? Само шума. И за кого става? Става за материал. Не знам, тя е леко се обработва. За обработване е леко, за обработване на шкафове, на други работи. Не знам, да не се отреже, тя нещо е оскърбена сестра му, защото се молихме на една шапка тук и на една ковеше или потник и ги пратихме по почтата, обаче те се загубиха, нема ги. И тя е оскърбена, защо така се е получило, пратихме и номера на там, на квитанцията, но ако трябва, ще се молим на още една шапка и на още един потник. А това може да е съпротива. Аз съм свидетел на някои, като се молим за болни, от тук изчезват дрехи, които сме оставили тук да се молим за болните. Значи има тук между нас хора, които идват с други намерения. Господ да ги смъмри. Може 163. После аз предлагам 540, 163. Боже, да ме не оставиш. Christ.
спасител и учител, нямам друг освен Христа. Помогни ми да избягвам прелестите на света. Тебе спасе да последвам и далеко от греха, да отричам и отсичам охотите на плата. И отсичам похотите на плата, да отричам зло познато, да не слушам Сатана, но като на място свято нека влиза уклета, да там чрез вяра Бога мир и тишина, да намеря там чрез вяра Бога мир и тишина. Ето, чрез Него намираме мира. Чрез Него и при Него. Чета за съживленията между мюсюлманите, там Бог действа из Африка с голяма сила и те изповядат, че са намерили религия, че са намерили много работи, но винаги нещо им липсвало. Винаги нещо им липсва и когато започнали да се молят, ама не може да намериме мир. Защо е така? Какво ни липсва? И Бог им открива и почва да им говори. Липсва ви Исус, княза на мира. Не може да има мир без княза на мира. Не може, събират се на конференции за мир. Мир, но той е изпъден вън. И тук ние трябва да кажем истината и за тия, нали, Европейски Съединени щати, Европейския съюз, ако може Христос да го няма там, християнските добродетели ще ги замениме с други добродетели. Нема други добродетели. Нема. Ако Христос го няма в Европейския съюз, стига се до това, което са стигнали всички предишни цивилизации. Без Бога всичко се руши и се съсипа. 540-та песен ви предлагам. При Тебе идах, Ти утоляваш жаждата. При Теб се крия, чести, че Теб намерил
лъжиш, не се боя, а себе срица, че си, че ти намерил съм. Гласа ти чувам сред вълните, Спасителю мой, Боя знам, Алилуя, слава земле, Честиче те намерил съм, кормилото ми управляваш, вилне ли буря държиш, не се боя, а в себе скрица, че си, че те намерил съм. Нощ приближа, пламенограва, ще сви наутри на звезда, посочва пътя в тъмнината, че си ти те намерил съм. Кормилото ми управляваш, вилне ли буря държиш, не се боя, а себе скрица, чисти, че те намерил съм. Сред всички гори смените, отогна мира Божий град, веселим чакаме в небето, чисти, че те намерил съм. Кормилото ми управляваш, вилне ли буря държиш, не се боя, а с тебе скрица, чисти, че те б намерил съм. Ето отново чуваме къде може да бъдем скрити. И наистина, ние сега не можем да си представиме колко честити, благословени ще бъдем за това, че сме го намерили. Нали, има някакво откровение там, че на 1000 души един отива в небето, а също имах такова откровение на времето. И ти един, сам аз, ти, сестро, ти, братко, че сме го намерили. Че сме намерили, защото вървиме и в един свят, където хората не вярват, където се лутат насам, натам, търсят щастието в парите, в славата, в богатствата, в властта, да се представят и накрая разочаровани. Но тия, които са уповавали на Господа, в съдния ден няма да се посрамят. Освен ако не са се отрекли от Него, да ни пази Господ, докато сме живи и здрави до края на живота си, да не се отречем от Него. Искам, имайте в предите на сестра, и се обади преди малко, изплака, нейния мъж е починал. Ами така е, на тая земя сме до некъде и после Господ ни прибира. Дъщерите е разочаровани, защо Господ не я е целил, не го е целил и така нататък. Не можем и да заповядаме на Господ. Ние се молиме, Господи, и цели
баща ни, и цари роднините ни, и цари. Но Той благоволява и решава сега дали Той е спасен, защото нали, Той е бил вярвал по православному. Ние ходихме с Димчо при Него. Той имаше проблеми с краката, загниваха му пръстите, краката, тромби, не знам какво беше там, не получаваше и царени. След молитва този човек се оправи, беше слабича, кожа и кости. Тя се обажда сега и ми казва, той се оправи, напълнява, оправи се много добре, всичко добре, обаче брат Петър не е в пълнотата. Абе стига с тая пълнота, вижте сега, това е най-измама с тая пълнота. Говори се за пълнота специално Божия църква. Трябва да имаш водно кръщение, духовно кръщение и да си участвал в Господната трапеза. Аз ви казвам и говоря пред Бога. Аз съм свидетел на такива, които имаха пълнота, Бог ми откри, че отидаха в ада. Отидаха в ада. Ние, знаете ли какво е пълнота? Да, до пълнотата на единството в вярата, която е къде? В пълнотата е в Исус Христос. Никой друг не може да каже, че има пълнотата. Ма Той не е в пълнота. И ние бехме свидетели, с Димчо сме свидетели. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Свят? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че е умрял за Твоите грехове? Вярвам. Вярваш ли, че е наранен за Твоите грехове? Вярвам. Помолихме си, Той оздравя. И сега те се изпаднали в отчаяние, защо Той не е немал пълнота и къде ще е да отиде сега? Ами отива при Бога. На основание на тая вяра ние се спасяваме. Не на основание на дарбите. Може да си имал дарби, да си говорил езици, ангелски, да си изгонвал бесове, да си пророкувал. Не те спасяват. Нищо не те спасява. Само Ти, Исус е мой. Само Ти си мой. Какво пяхме там? Само Ти си мой спасител и учител. Няма друг. Библията говори за трима мъже, които биха могли да се спасат със собствената си правда. Йов, Данаил и Ной в Стария Завет. Но допълва, но те не могат да помогнат нито на синовете си, нито на дъщерите си. И сега ние се надяваме на човеци да ни помогнат. На мене и дъщерите са много разочаровани, защото брат Илия Миланов ходил 6 пъти там в болницата и въпреки това, ама вие на него ли очаквате? На мене ли се надявате? На човеци ли се надявате? На Бог като каже, прибирам го край. Нема друго. Аз съм свидетел на Димитър Мишев, нали, съм ви казвал, нали, този от Конгрешанската църква, верижен пост, Бачо Киро, други църкви, Конгрешанската, молиме се, по цели нощи се молим. Обаче, той казал на брат Димитър Куличев, абе, тука Петър Велев идва, вика, с едни братя, сестрите ми, молят се, постат по цели нощи, викат, нали, молят се, но докато те се молят, аз се моля, Господи, прибери се. И отива, казва ми се на сън, един в Конгрешанската църква, седни отдясно, отпред, на първата редица, от дясно. Отивам, сядам. Още не е почнала службата. И изведнъж главата ми се завърта така, гледам подиума там и чувам. Утре тялото на Димитър Мишев ще бъде тук на подиума. Да не бъде, Господ! Да не бъде, ама на другия ден, през нощта той почини и тялото му беше там. Но! Сънувах сън, облечен в снежно-бели дрехи, облечен като булка, с едно вало дълго до вратата на църквата и едно момче го държи така. И сестра му каза, сега мога да кажа, праведните му дела върват с него. И неговите сестри и родниви, той не е в пълнота, той е конгрешанин. И той конгрешанин му отлетя в небето. И Бог свидетелства за него. А ние се молиме, викаме, искаме, не, непременно трябва да Господ да го изцелиш. А обаче Господ знае, че сега е момента, когато, а и той самия казва, прибери се, бе, Господ. Неговата воля. Затова Господ да ги утеши тия сестри,
Защото, нали, и аз знам, ако беше това, ако не беше онова, ако бех стоял там до баща ми, Господ ще да го запази и царението, защото той го и цари. Бог и цари баща ми от рак, но не го опазих. И много хора са така, не само с баща ми, не само с Павлина, не си опазваме и царенията, не само с тази, това беше в Огореница, Господ и цари от рак. И те я свалиха долу в окръжната болница и като я свалиха долу, служиха на химиотерапия и тя умра по време на химиотерапия. Ама не може да забраним на хората, не можем да ги научим, аз само това казвам. Нали? Ето тук при нас има един медицинско лице да каже, здрав човек, ако го сложат на химиотерапия, ще стане ли по-здрав? И нека той каже да ще стане по-здрав. Ще се разболее. Но това е момента, това е медицината. И затова да се молиме за тия хора, които преминават, нали, и мъже и жени. Те не са престарели наистина, но Господ казва, прибира си ги и така нататък. Но когато дойдат изпитания, ние сме скрити в Исус. Скрити сме и сега за това земетресение, което стана, обаждат ми се от Пловдив една сестра, нейната дъщеря, толкова се е оплашила по време за земетресението на висок етаж и е абортирала, била е бременна. От това притеснение, от това е страх. Но не е редно ние да се страхуваме. В такива моменти, нали, някои сестри тук ви вика, Елия, казва, аз не мога да го кажа. Как смея да кажеш такова нещо? Ма защо ме, защо? Понеже го казвам, живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. Защо да не мога да го кажа? Ами може па да умреш. Еми като умра какво? Нека да съм Господен. Да умра като Господен. Ма не, това е опасно така да се говори. Защо да е опасно? Напротив, доверяваме се на Бога, оставяме се в ръцете на Бога. И Той ще направи това, което е най-доброто. Четех за един пример, едно дете се разболяло тежко, болно, лекарите казват, ние сме до тук с това дете, не може да помогне, дете ще умре след няколко дни. И ние сме свидетели на брат Томи, детето казаха, след 9 дни ще умре. На едно момче там, на брат Стоян в Германия и на Ели, не може, детето умира. И този случай е такъв, че те извикват там брат и сестри да се молят и един брат казва на майката, кажи сега, Господи, оставам това дете, което ти ми даде в твоите ръце, нека бъде твоята воля. Тя, не! Защо не? Ами, защото Бог може да си го прибере. Абе, кажи бе, жена, цяла нощ вика се бориме с тази жена и накрая тя се измори и каза, Господи, това дете, което ти ми даде, оставам го в твоите ръце, направи с него каквото искаш. И то отваря очи и казва, мамо, гладен съм. Оставете се в ръцете на Бог. Детето Самуил на брат Томи, донесе го сиво. Сиво му, лицето му сиво, като земята. И лекарите са казали, това дете си отива, най-много ще живее 9 дни. Хидроцефалия, рак на, това не рака, на сърцето. И още някакви заболявания имаше, аномалия в червата. Томи, можеш ли да кажеш, това дете, което Господ ми даде, аз го давам на тебе, Господи. Може, мога, кажи го. И той го казва в дружба, тогава се събирахме, прибират се вкъщи, детето, някаква комшийка и казала, абе, той чай за деца се дава, почни да му даваш по една лъжичка, по една лъжичка, то почна да пие, почна да яде, деца е мъж. Сега е мъж. Господ върши тия чудеса. Германия ми се обадиха брат Стоян и Ели, искат, имаха едно дете, искат да си имат 12 години, не могат да имат друго дете.
Лекарите казват, не може, до тук при първото раждане се увредила и край. И ние се молихме, предложих тук нуждата на Стояни Наели и тя забременява и след една година се ражда едно момченце, обаче с аномалия. Тънките и дебелите черва нямат връзка. Нямат връзка. Обаче, освен това има неко заболяване, което се получава по време на война, когато некой бъде ранен и от пръста се получава неко заболяване, некви микроби. Ма съм ги забравил какво, ако има некои така тук медицински просветен, какво и се получава неко отравяне. А точно тия бактерии, червата му пълни с такива бактерии. Моля? Не знам какво. И какво става? И изведнъж детето почва да яде. Почва да си суче, да си бозае и се оправя и го слага там на рентгена и казва, как му е да яде това дете, като няма връзка между дебели и тънки черва. И вика, там където са се допирали дебелите и тънки черва, се перфорирало и едното и другото и след това се оттегнало и се получило едно малко черепце, което свързва двете. И той пита, Стоянчо пита лекара, докторе, сега кажи, това не е ли чудо? Кажи дали не е чудо? А доктор отговаря, тя природата се компенсира. Ма как природата ще се компенсира, бе, човек? Тя природата се компенсира. И го донесаха дома, той пораснал, вече го сложиха там на масата, вика, ето го това герой. Природата се компенсирала. Господ върши чудеса. Господ върши, но когато иска, и с когото иска, и както иска. Не можем и ние да го заставяме, нали? Не, непременно. И сега съжалявам, нали, и за роднините на Фиданка, и за тия на сестра Васка, за дъщерите и на нея, нали, че този брат Иван е починал. Но какво да правим? Ние сме такива и за Елия, за нейния баща е починал, преминал си е. Но аз вярвам за всичките тия хора, че те са при Бога. Защото съм ги чул със служите си да казват, вярвам, че Исус е Син Божи, вярвам, че е умрял на Голгота, на кръста. Това ни спасява. Това не е некви усилия, нещо грамадни работи да направим. Това ни спасява. Но хиляди пъти съм го повтарял и това го повтарям отново за Павлина от Пирдоп. Майка й дойде, но усмихната, тя починала, тя дойде дома усмихната, викам, какво става? Аз си мисля, викам, леле, дали нещо не стана на тази жена. Викам, какво бе, сестро? Брат Петре, за първ път, нали, Бог ми проговори. Какво стана? Еми, моля се, викам, Господи, защо ти не изцели моята павлина, като другата павлина, дето изцели от рак? Защо не изцели? И вика, за първ път чувам гласа на Святия Дух. Властен, покоен, и казва, нали, фактически това е гласа на Исус. Защото тя не повярва в моята изцелителна сила. Но аз и подарих вечен живот. И тая радост е от това, че ми викам сега добре и да живея още 5 години или да и после пак. Ама Бог е, сега е момента, за да и подари вечен живот. За да и подари вечен живот. И затова нека се молиме за тия души, техните роднини, Господ да им говори и Той да ги утеши, защото утешителят, той е наречен Святия Дух, утешителят, а ние сме безполезни утешители. Но да уповаваме на Него, защото ще идват и такива моменти в живота на хората. И сега знаете ли какво ми казва тази сестра Васка?
Това, което съм чувал много пъти от сестра ми. Когато мъжа ми си отиде, като че ли се отряза нещо от мене. И тя ми казва също, без да го е чувал. А, Петре, нещо като че ли от мен се отряза. Ами вика, отрязвам се, викам, вие сте едно и половинката се отряза. Не може само при бедствени положения всички се отиват заедно. Нали, когато пътува, да речем, когато е потънал Титаник и там семейства са си заминали заедно. Обаче така е наредил Господ, единия взима, други остават, път другия след това ще дойде да те посрещне и така нататък. А сега задавам и един въпрос, защо нейната майка била дошла заедно с ангелите да го прибере. Не знам. Не се опитвайте да обяснявате нещо, което не знаете. Не знам. Не мога да кажа нищо. И когато те са се молили, нали, брат Илия Миланов е бил там в болницата, и са се молили, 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 и се е дало някакво откровение, престанете да пречите на ангелите да го приберат. Престанете с вашите молитви да пречите. И те се се... От Бога ли е това? Не е ли? Не знам, също не знам. Също не знам. Ние се молиме, ние не може да спреме да се молиме, но какво може да направим? Господи, да бъде волята ти. И имайте доверие на Бога. Защото аз съм чел книги, идват от Запад и казват, който казва да бъде волята ти за изцеление, той не вярва. Напротив, вярвам, че неговата воля е съвършена. Неговата воля е най-добрата. И ви казвам един пример, брат Иван от Герман. Майка му беше болна, получи инсулт. И се молиме там за нея. И на една сестра се дава Святия Дух, аз вярвам, че от Святия Дух, нити се изпълниха. Тя отива на много добро място. Тя е живяла светица, така вдовица, и вярвам, че говори истината, когато я попита там един от мен, изневерявал ли си на мъжа ти, тя отговори. Мъжа ми ме е вземал такава, каквато ме е родила майка ми. Имах 10 години съпружески живот с него, отиде на фронта, убиха го, друг мъж не познавам. Отива на много добро място. Но ако сина й каже да остане, ще удължа живота. Да остане, той го казва. И след 10 години той идва при мен и казва, сгреших. Защо? Защото много се греших против майка ми. Тя остана на количка, ние правиме къща, грижи, малки деца. Трябваше да кажа, Господи да бъде волята. Господи да бъде волята. Каквото той каже. Бог изпълни желанието му. Аз след това се греших, вика, против майка ми, почнах да роптая, да мрънкам. Така че, нека да се научиме да казваме да бъде волята Твоя. Коя беше тая песен, на коя знаете? 236. Кой? 236. 236. Да намерам. Ами да, дайте да изпееме. Догле се скитам, Отче мой. Дорогото мо
Искав што мое не, ще го дам и ще река, да бъде волята твоя, ще друго ще река, да бъде волята твоя, за всичко друго ще река, да бъде волята. Продължаваме от 4 глава според Евангелието от Евангелист Лука. А Исус се върна в Галилея със силата на Духа и слух се разнесе за Него по цялата околност и Той поучаваше по синагогите им и всички Го прославяха и дойде в Назарет, където беше отхранен, но по обичая си влезе в синагогата един съботен ден и стана да чете. И подадоха му книгата на пророк Исаия и той, като отвори книгата, намери мястото, където е писано. Духът на Господа е върху мене, защото ме е помазал да благовествам на сиромасите, пратил ме да прогласе освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените, да проглася благоприятната Господня година. И като затвори книгата, върна я на служителя и седна, а очите на всичките в синагогата бяха впити в него. И почна да им казва: днес се изпълни това писание във вашите уши. И всички му засвидетелстваха,
Чудещи се на благодатните думи, които излизаха от устата му и казваха: «Тоя не е ли Йосиповия син?» А той им рече: «Без друго ще ми кажете тая поговорка: „Лекарю, изцери себе си“. Каквото сме чули, че е станало в Капернаум, стори го и тук, в своята си родина». И пак рече: «Истина ви казвам, че никой пророк не е прият в родината си. И казвам ви, наистина много вдовици имаше в Израел в дните на Илия, когато се затвори небето за 3 години и 6 месеца и настана голям глад по цялата земя. И нито при една от тях не беше пратен Илия, а само при една вдовица в Сарепта Сидонска. Тъй също много прокажени имаше в Израел във времето на пророк Елисей, но никой от тях не бе очистен, а само сириецът Наеман. Като чуха това, всички, които бяха в синагогата, се изпълниха с гняв. И като станаха, изкараха го вън от града и заведоха го при стръмнината на хълма, на който градът им беше съграден, за да го хвърлят долу. Но той мина посред тях и си отиде. И слезе в галилейския град Капернаум и получаваше ги в синагогата в съботен ден и удивляваха се на учението му, защото неговото слово беше с власт. И в синагогата имаше човек, хванат от дух на нечист бяс, и той извика със силен глас: „Ех, какво имаш ти с нас, Исусе Назаряни? Нима си дошъл да ни погубиш? Познавам те, кой си, святи Божи“. Но Исус го смъмра, казвайки: „Млъкни и излез от него“. И бесът, като го повали насред всички, излезе от него без никак да го повреди. И всички се смаяха и разговаряха помежду си, казвайки: „Какво е това слово, че той с власт и сила заповядва на нечисти духови, те излизат“. И слух се разнесе за него по всичките околни места. И като стана да излезе от синагогата, влезе в Симоновата къща, а Симоновата тъща беше хваната от силна треска и молиха го за нея. И той, като застана над нея, смъмри треската и треската я остави. И на часа тя стана им прислужваш. И когато залязваше слънцето, всички, които имаха болни от разни болести, доведоха ги при него, и той, като положи ръце на всеки един от тях и цели ги, още и бесове с крясък излизаха от мнозина и казваха: „Ти си Божият син“. А той ги смъмреше и не ги оставяше да говорят, понеже знаеха, че е помазаник. И като се съмна, той излезе и отиде в уединено място, а народът го търсеше. Идваше при него и искаше да го задържи, за да не си отива от тях. Но той им рече: „И на други градове трябва да благовествам Божието царство, понеже за това съм изпратен“. И проповядваше в галилейските синагоги. Амин. Тя може да седнете. Некои ме попита. Стана дума, че първите християни не са проповядвали в такива построени храмове и зали. А ето тук пише, че Исус е проповядвал в синагогите. А също така трябва да знаем, че в Деяния на апостолите първата работа, където апостолите отиваха в синагогите. И затова тия храмове са направени, тия зали, за да може да се събират християните, да прославят Бога. И така. Тук Исус говори директно това, което е истината, но човеците не могат да го приемат. Това слово се изпълни във вашите уши. Това е Исус, за когото всички пророци, по-късно ще кажа на ония двамата, които пътуват за Емал: несмислени по сърце да вярвате на всичко, което са писали Мойсей и пророците. Ето, това са писали, че се отнася за него, че всичко това трябва да се изпълни. Но вместо да му повярват,
Те искаха да го убият, да го хвърлят от хълма, но не беше дошло времето. Не беше дошло времето му, но той мина покрай тях и си отмина. И тук трябва да запомним това, което той казва, е много важно за уния, които Господ ги употребява с пророческа дарба, че няма да бъдат приети в родината. Няма да бъдат приети между роднините. Защото е, кой е тоя? Какъв е тоя? Той ли ще ми каже на мене? Но от друга страна, на друго место е писано, не бива пророк без почет. Не бива. Не бива, освен в родината. Докато в чужбина, той е на почет. Лекарю и цари сам себе си. Разбира се, че тия думи се отнасят нали, и за нас, и за всички нас, които се молиме за болни. И може да ни обвинат и да кажат, ами ти се молиш за болен, ама ето ти имаш проблеми. Ти имаш проблеми. И аз съм чувал нали, да ме укоряват и мен. Еми брат Петър, като се моли за болни, защо не си цари очите, еми и гледа с очила. И това идва при мене. Нали, а те не знаят защо. Защото един ден, като отивах на работа, се качих в автобуса и отворих да прочета нещо и видях, че не виждам. Защото бех отровен. А тия, които ме критикуват, не знаят. Както и да е. Но благодаря на Бога, че ето мога да чета и без очила на тая възраст. Вече съм на 80 години. Какво да искам от Бога? Ама и очилата са създадени и направени, нали, за да могат да помагат на хората, за да може да четат. Защото има хора, които пък не могат да четат, ама като имат очила, четат Божието Слово и се насърчават. Така ще кажат и на вас. Вие се молите за болния, па вие не сте се и церили. Но това, което аз искам да ми кажа от опит, че като се моля за болните, самия аз получавам и царение. Самия аз сега се молих за една болна от мултиплена склероза, от разлог, беше дошла вкъщи и когато се моля за нея, аз чувствам помазание, сила, присъствие. Тая жена изповяда, каза си всички грехове, какво е грешила. Изповяда си, че ходила на врачка, ходила, това е. И самата казва, ами имам три деца, но ние не сме венчани с моя съпруг. Нали, имаме такъв граждански брак. Дали това не пречи? Пречи, разбира се. Пречи. Отида ли си сега в разлог? Пред Бога обещавам. Взимам мъжа ми, отиваме в църквата, пастиро, искам да ни венчаш. Ама имаме три деца. Ама нищо, че имате три деца. Венчайте се. Венчайте се. И когато човек е искрен, не крие нищо, Господ. И аз съм уверен, че тази жена ще чуеме вести, че тя е изцерена, защото това е дух. Мултипланата склероза е демон. Искам да го чуят и нашия брат Петър да го повярва в това, който е от мултиплана склероза, знаете го, Пепи, че е болен. Защото като я накарах да аз го усетих, че той се опитва, това е демон да ми спре молитвата. В името на Исус, махай се, в името на Исус. Говорихме някакво откровение, има за тези мюсулманите, че са въоръжени, а християните не са въоръжени, за духовното въоръжение. Взимаш меча на духа, взимаш Словото Божие, със Словото Божие воюваш. Много християни ги е страх, нали? Страх ги е да цитират Божие Слово. Страх ги е да се противат на дявол. А помнете, спомням си Илия, този не Илия ми, Иван Бабулев, казваше като ме нападне и ме лъже дявола нещо и ми говори, му казваше. Дяволе, Яков 4.7. И той ме остави на мир. Пречи ми на молитва. Дяволе, Яков 4.7. Какво пише в Яков 4? Противете се на дявола и той ще бяга от вас. Противете му се. Противете се. И така Исус започна своето служение в своята си роднина, т.е. той е роден в Витлеем, но
живееше в Назарет. И там в Назарет не го приеха, опитаха да го убият, но той мина покрай тях и си замина. Защо? Когато реагираха така, той им каза една истина, че по времето на пророк Илия, когато 3 години и 6 месеца имаше суша, имаше много вдовици, много вдовици в Израел, но Бог изпрати пророк Илия при вдовицата от Сарепта Сидонска, а Сидон е езически град, Сарепта Сидонска, тая вдовица е езичница, но въпреки това тя е била вярваща. Вие си спомняте, ако четеме тия пасажи, че тя каза: дошъл си да ми припомниш греховете ли? Нали, тя го прие като пророк. Ето, прие го като пророк. И Господ спаси нея и сина й. Никой прокажен не беше очистен по времето на пророк Елисей, освен сирийца Наеман. Той е сириец. А това ги беси, защото по това време евреите са считали околните народи и са ги наричали директно кучета, псета, прасета и така на гои. И сега, гои, чували сте? Масоните употребяват гои. Гои, езичници, означава прасе или куче, не съм сигурен, но едно от двете. А той им напомня, че тия, които видят, те ги презират, Бог те ги е царял. Бог те ги е царял. По-късно по него ще тръгне една жена, която ще вика: сине Давидов, помилвай ме. А той ще каже: не е редно да си вземе храната от децата и да седе на кученцата. Да, така е, но и кученцата ядат от трохите, които падат от трапезата на децата. О, жено, голяма е твоята вяра. И аз вярвам, че тя беше също от Сидон, една езичница. Голема е твоята вяра. И тук той искаше да покаже на тия хора, които си въобразяваха, че вярата е, нали, техен и цялен капитал само за евреите, не се отнася само за тях, а се отнася за всички човеци. И това ги беси. Нали? Те и сега си считат и вярват тия фундаменталните евреи, че те са и нема други. Те са помазаници, нема други помазаници. Обаче по целия свят има помазаници. Бог избира служители от целия свят, от Африка, от Палестина, от не знам къде, от всякъде, от всякъде. Но те така беха научени. Както сега много българи са научени, че само православните са християни. И ако един много повярвал човек отиде в една православна църква и го питат: къде си повярвал, как си? Ми отидах на Булина Ливада, там проповядва един Петър Вела. О, ние знаме, той Петър Велев е такъв еретик. Няма да ходиш там. Само ние сме християни. Е същия дух. Същия дух. Не сте само вие, братя православни християни. Не сте само вие. Има 1 милиард и 200 милиона католици, има 700 милиона протестанти и те са Божии, чадай Божии. И Исус е умрял за всеки един православен, католик или протестант. Ние, впрочем, аз не съм протестант, защото не протестирам. Аз съм ви казал, когато ми питат. Протестират, но ние пред народ събрани и пред президентство. Те протестират и не искат този човек да е президент на България. Ми да си протестират. Събрани са 20 души, не искате ми, не искате, ама не може, не става. Протестирали Мартин Лютер против некои неправди в католическата църква, които са отменени тия неправди. Индулгенция. Каква е индулгенция? Да си платиш, нали, плащат си на свещеника и греховете ти се прощават. Колко е лесно за богаташите сега особено, да даде 100 000 лева и всички грехове са му простени. Но има една такава приказка, един действителен случай, ли не знам, некъде се разказваше там, когато някакъв свещеник отива в Бохемия или беше в Германия, го пита там един разбойник:
може да си плата за бъдещите грехове. О, разбира се, само че е двойна цена. И той плаща, да, двойна цена за бъдещите грехове. Набил свещеника, взема му всичките пари и му казал, отче, съжалявам, ама на мен греховете ми и бъдещите ми грехове са платени. Така че не става с пари. Не става с пари. И много, за съжаление, и християни си мислят, ще дадам за Божието дело, да ми се простят греховете. За това, че даваш за Божието дело, ще получиш награда. И давайте, защото е писано, който щедро дава, щедро и ще получи. Който е щедър, щедро ще получи. Но не може с пари, не може с нищо. Ето, ние пяхме тая песен. Ти си единствения спасител и учител. И не наричайте дънов учител. Сега един брат се много е шокиран от някакъв сън за брата на брат Димитър Количев. Аз знам, че Димитър Количев има още един брат. Христо. Не е само Христо Количев, а има още, те имат още един брат, който доколкото знам е атеист. Нали? Моля? Починала мисля, че този брат. Е, нещо имал някакъв сън, той е брат, за брат мама викам, той може да не е Христо Количев, а за другия му брат. Но това не е наша работа, нали? Нашата работа е да повярваме и сега тук съм чувал от Амони. Тук там Исус е направил някакво изцеление. Тук там Исус некого е изцерил. И отиде в Капернаум, нали, Капернаум е близо до Назарет, а в Капернаум е живял апостол Петър. Нали? И в Капернаум после Исус ще каже, Капернауме, ако чудесата, които беха извършени в тебе, беха извършени в Содом и Гомор, отдавна да се се покали. И те ще ви бъдат, те ще ви осъдат. Содом и Гомор ще ви осъдят, защото толкова много чудеса станаха в Капернаум, а вие не се обърнахте. Но брат Христо днеска казваше, чудесата не правят вяра, но носят радост. Капернаумци, нали, като са виждали тия чудеса, са се радвали на чудесата. Но също е бил разрушен и Капернаум във войната с Рим. И като отива в Капернаум, влиза в къщата на апостол Петър, неговата тъща лежи болна, хваната от треска. Ето, треската, високото кръвно може да е демон, да е дух. И той застана над нея, не сложи ръка, положи ръката си над нея, смъмра духа на треската и тя стана им прислугваше. Стана им прислугваше. И какво направи? И доведоха много болни, много, и да го прочетеме. И когато залязваше слънцето, всички, които имаха болни от Капернаум, от разни болести, доведоха ги при него. И той, като положи ръце на всеки един от тях и цели ги, още и бесове с крясък излизаха от мнозина и казваха, ти си Божия син, а той ги смъмреше и не ги оставаше да говорят, понеже знаеха, че е помазаникът. Тия братя, които проповядат тук, там некои изцерил. Всички, които доведоха при него, Бог ги изцерил. Но не за всеки един, а отделно е писано, защото апостол Иоанн казва, ако се опише всичките дела, колкото Господ е извършил, нали, няма да стигнат книгите. Няма да стигнат книгите колко хора е изцерил. Не знаеме защо аз тук е забелязано, когато залязваше слънцето. Има някакво значение, когато залязваше слънцето над вечер, доведаха и той всичките ги изцери. И изцерението на човека в синагогата, пак повтарям, че нали, някои ми казаха, няма нужда от тия църкви, трябва да излеземе на полето, на поляната, на Витоша, там да събираме, там да проповядваме. Ето Исус влезна в синагогата, апостолите влизаха в синагогите. Има нужда от църкви, има нужда от места, където да се събират християните, да се служи на Бога,
да се отслужва и така нататък. И като влезна в синагогите, какво стана? Имаше там човек хванат от нечист бяс, от демон. И като го видя, той се развика, какво имаш, Исусе, Назарянино, дошъл си да ни унищожиш преди време, да ни погубиш. Знам те кой си ти, святи и Божи. Исус го смъмра и казва, млъкни и излез от него и бесът, като го повали насред всички, насред всички, излезе от него без никак да го повреди и всички се смаяха и разговаряха помежду си, казвайки какво е това слово, че той със власт и сили заповядва на нечистите духове и те излизат. И тук искаме да, нали, да ви обърна внимание, че не можем и да отричаме, понеже сега наистина има такива случаи и такива служения, ние ги виждаме. Нека да не ми се сърди брат Станислав, но ние трябва да говорим истина. Той ме покани в техното събрание и като почнаха да се молят, аз се молех, това, което съм видял, това казвам. И виждам видение пред Амона един куп пясък. И отидах и му казвам, брат, там виждам един куп пясък. Той каза, брат Петър видял малко пясък. Ама не е малко, един камион пясък. И той като започна да полага ръце, така имаше само сестри, на пътеката и те падат по гръб. Нали, наредиха се по гръб и лежат там. Лежаха, след това станаха и се наредиха на първия ред. И вика, брат Петър, сега се помоли за тия сестри. Ама нали ти се моли сега, нали? Вижте какво става тук. Падна с гърчи го и като стана, какво стана? Той човек е освободен. Той е освободен. И аз ви казвам това, което е пред Бога говоря се. И аз минавам от човек на човек и питам, какъв ти е проблема? За кого да се моли? Мъчи ме сексуален демон. Сексуален демон. Защо ги мъчи сексуално? Защо падат? Защо не са освободени? Значи има нещо наред. Ние това нещо, което го виждаме, нали, тук скачат, скочиха едни срещу мене. Ти ли бе, ти за къв се миш, ти знаеш кой е Бени Хин? Бе, знам, че е проповедник, служител. Обаче имам няколко въпроса към него. Би ли си написал на самолета, той има самолет, по-лесно ще влезне Камила през Иглени уши, отколкото богаташ Небесното царство. Той разполага с коли, с самолети. И втория му въпрос ще бъде, може ли всичко, брате, което имаш, самолети, коли и така нататък, да го раздадеш на сиромасите и да тръгнеш да проповядаш Евангелие? Дали се можеш да се освободиш от те? Защото този въпрос се задавам на някои пастери и те казват, свикнал съм с много пари и не мога. Свикнал съм с много пари и не мога да се освобода от парите. Да се освобода. Но тук вижте какви изцеления става. Затова не може да отричаме падането на некои, ако го тръсне некои дух. Но тук трябва да видим и кой дух го е тръснал. Защото обикновено се проповядва, че Святия Дух ги събара на земята. А тук вижте какво пише. А бесът, като го повали, всред всички излезе от него. Кой го повали? Беса. Не го е повалил Святия Дух. Исус не е, нали, учил хората, като отиде там и той да почне да се търкалят хората или пък, нали, да апостолите. Падали ли са апостолите там? Нещо като Исус се моли и те да се натъркалят по земята. Те, нали, сърдат ми се за тия неща, ама трябва да говорим истина. Сестра Марта и сестра Славия идват дома. Она, брат Петре, ти не знаеш къде ходих. Ти не знаеш къде ходих. Къде ходихте? В една църква, вика, като се натръскахме по земята и Святия Дух като ни изпълни, като почнахме да се смееме, да се крекаме, не можеш да си представиш каква радост.
Викам, аз не го приемам, това свещенство. Искаш ли да се помолим за тебе? Помолете се. И като почнаха да се молим, молят, аз усетих от краката ми нагоре тот мраз. Нещо, което съм сигурен, че това не е от Бога. Мраз. И му казвам, дяволе, да се махаш от краката ми в името на Исус. И те, а, ти похули Святия Дух. Не съм похулил Святия Дух. И един ден, когато е валело дъжд, това е буря, те излизат от църквата, цялата църква, и като ги натъркаля, той е дух в калта, и като ги оваля в калта, и тогава сестра Марта ми казва, не от Бога, не Святия Дух, не може да ни търкаля в калта. Това е нечист дух, който ни е търколил в калта. И се отказа, но за съжаление Славия остана и сега я пенсионираха като болна от шизофрения. Остана си, това момиче беше учителка, добро, свестно. Затова казваме, изпитвайте духовете. Не може да отричаме такива падания, че може да падне някой, да го тръсне духа, но Святия Дух не ги търкаля по земя. Паднал е от епилепсия. Хората, които падат, Святия Дух не ги търкаля. Духа на епилепсията го бута на земя. Не можем да ги отричаме, но не можем да приемем тия учения, че ние трябва да падаме. Отивам в една църква, застанах до амбона, наредили се и падат там. Брат Антонио беше, помниш? Лазар. И той се проснае, Лазар. И сега той ме бута и аз му викам, бе, чакай бе, брат. Ама отпусни се, де. Ама отпуснал съм се. Отпуснал съм се. Обаче съм си опел краката там до... Не знам кой беше до амбона, нали? И той ме бута. И викам, отпусни се, отпускам се, бе. Отпуснал съм, бе. Ама не падам. Ама защо трябва да падам? Питам Лазара, бе, нещо стана ли с тебе да пада? Нищо, вика, ама е така, бутнаме и двама ме панаха и аз легнах на земята. Е, кой живя? Ами нищо не живя. Е, какво е това се? Да правиме, нали, такива, да смайваме хората. Това не са чудеса. За мен това не е чудо. Ако тия хора беха болни и ставаха, падне некой, полежи малко, моята племеница отиде в НДК-то, Войчо направиха едно салто мортале. Какво салто? Ми докоснаме там един проповедник, аз му казах, че искам да оставя цигарите и вика, панах и лежах там известно време и после станах. Е, отказа ли цигарите? Ами не съм. Е, каква полза? Какво ползва това падане, като сега пак продължаваш, викам да пуши? Аз съм съгласен му, това миг да кажа, мразя цигарите, гадно ми е, не мога да пуша цигари. Да има резултат и затова казва, о, плодовете. Ще познаеме тия дела по плодовете, какви плодове има. И нека да не вярваме на тия братя, дето пропява. Исус Христос тук там е направил някои церения. Колкото доведоха при Него и полагаше ръце и всичките беха изцерени. Защото дойдоха при Него. Защо дойдоха? Дойдоха с вяра. А защо сега някъде не стават изцерения? Не знаеме, Господ знае. Ние се молиме, едни изцерява, други не изцерява. Не може да философстваме, защото ще изгрешим. Ще изгрешим. Ето казвам и примера с Димитър Мишев. Ние се молиме, викаме, постиме, плачат дъщери, това сестрите му, той си премири. Защо? После разбрахме от брат Димитър Колич. Ами те, докато се молят, аз се моля, Господи, премири си. И той, Господ, уважава не моето молитва и молитвите на сестрите му, а уважава неговата свободна воля. Един ден се молиме за един наркоман, Йохан. И Йохан се нал на един стол, отпуснал си косата така, ние се молим за него, за освобождение, на другия ден Йохан почина. И аз се молим, казвам, Господи, какво става? Защо Йохан почина? Ние се молим за целен, той си отиде. Защото майка му, докато вие се молихте да го развържи от свобода, пред цялото време повтаряше, прибери си го, Господи. И както искате, така получавате. И аз се обадих по телефона,
Сестра Винке, каза ми Святия Дух, както искате, така получавате. И тя изплака, вика ми, аз се молих, Господи, превелицо. Разбирате ли какво става? И много майки, и много роднини, близки, за да не се мъчи техния роднина, казват, превелицо, и той си го превели. Или ако той каже. Но в крайна сметка се изпълва неговата воля, не нашата воля. И знам сега, важна ми се майката на Фиданка, защо в Окницари майка ми, не знам. Молихме се, веднъж два пъти, тука се молим и няколко пъти, даваха се разни откровения. Защо? Не знам. Сега, сестра Веса, защо Бог изцери, като идвахте с Димчо, изцери го, краката му беха за целите врани, изцери го, оправи се, сега получи инсулт. Не знам, не знам. Не знам, но е възможно, само след като е изцерен, той да е се отклонил, какво каза Исус на 38 години, болния, парализиран при капалнята витезна. Искаш ли да оздравееш? Искам, ама си нямам човек. Вземи постелята си и иди у дома си. И после го видя и му каза, ето ти оздраве. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Какво ще бъде по-лошото от 38 години парализиран? Какво ще бъде по-лошо? Не дей греши. А аз не знам дали този парализиран и изцерен, след като е бил изцерен, не е грешил или пак е грешил. Но ако е грешил, Бог може би си го прибира, за да не греши повече. Защото тук, който е вложил в нас, Господ Бог го обича до ревност. До ревност. Не знаете ли, че духа, който е вложил Господ в нас? И затова ние казваме за неща, които не знаеме, не знаеме. Не може да обясниме. Защо? Ако имаме откровение, ще ви кажем за това. Заради еди какво си, както за тази павлина. Не я изцерих, защото тя не повярва в моята изцерителна сила. Но и подарих вечен живот. А това вечен живот е много повече от едно изцерение. Защото щеше да живе още 10 или 20 години, а вечността, какво представлява нашия живот тук на тази земя, е един миг за вечността. А през вечността ще бъде при Исус и ще има вечен живот. И така първо ние да търсиме вечния живот, спасение, а после изцерение, защото ни обвиняват на болена ливада, само за изцерение говорят, само за изцерение се молят. Не се молят за спасение на душите си. Не е вярно това. Молиме си и за спасение на душите си, молиме си и за изцерение, молиме си и за благословение. За всичко се молим. И сега ще се молиме и за това се молете, брати и сестри. И за спасение, и за прошка на греховете, и за изцерение на телата, и за материално благословение. Няма в това нещо Господ да ни укори. Но аз ви казвам за себе си. Господ се е грижил за мене, 7 години съм бил без работа. Той се е грижил и ме е снабдявал. Но не ми е давал милиони, както един брат Валерий дойде тук и казва, той сега замина за Германия и казва, Бог ми каза, че ме направи милиардер. Викам, не го вярвам. Защо? Милиардите ще ти погубят душата ми. За какво ти са тия милиардите? Да не може да спиш и да сънуваш кръци. За какво ти е милиард? За какво ми са на мене милиарди да ми даде? Те не ми трябват тия милиарди. Може да даде милиарди там на некои министър-председател, нали, да направи нещо за народа. То може да се направи, да се направят общежития за тия сираци, за бедни, за не знам какви. Може пък да е верно, не знам. Да му даде Господ 1 милиард, па той да направи тук едни общежития за сираци, за вдовици, за пенсионери. И така, предлагам аз тая нужда за Антон да се молиме, да го вразуми Господ, да прибере детето си и жена си. Да се молиме за тия две сестри, Гита и Иванка, които са болни от мултиплена склероза. Сега лекарите са им казали, чакат някакво специално лекарство от чужбина, но за мене това са демони, които са
са ги обладали поради една или друга причина, ходене на врачки, на баячки, подценяваме ги тия неща. И така, ако има други нужди, които вие да представите, представи сестро Кали. Искам да помолим за майка ми, страдалата, защото тя ме... Аз представях няколко пъти мужа, да, че е болна от рак и болестта се разви много бързо и вече има метастази почти по цялото тяло и докторите казаха да си прибереме, защото вече си пъркото и само Господ знае колко да ни остава. Се молиме за някаква Божията воля да излекува, ако не Господ поне да я облегчи и мъките страдания. Облегчи страдания. Ние сме готови. Еми, ще се молим да бъде Божията воля. Да. Но искам да ви кажа, милост Господи. Амин, милост Господи. Добре, кажи сестра. Брата и сестри, аз искам да благодаря на Бога и да прославя Неговото име. В неделя, отивайки на църква и малко преди църквата, както си ходих по тротоара, ама да знаете как се спънах, че 3 метра напред отидох и падах тук на лявата си ръка. Много ми заболя, едно момиченце ми помогна и изплъщи. Но нема счупено нищо. Да, викам, лелеете нещо. Отидах на църква и там си молихме, аз си молих. Службата свърши, болката ми мина, нито дръскотина имах на ръката, нито нито има повреда, нито нищо. Благодаря Бога, че ме запази от всяко зло. Ами спъва ни лукавия, ни спъва да падаме, молете се. Вижте сега, молете се, защото той се чуди как да ни препъва. Али и аз, и мен ме препъна, и аз паднах, ама си разбих тук носа, лежах в Пирогов една седмица. Сестра ми падна, по същия начин си удари едно железо, опъно така отстрани и тя тича да хване. Трамвая и железото се спъва и аз в някакъв тел се заплетах. Обаче има духовни причини. Когато беше болен мой братовчет, дали аз се моля за него и Святия Дух ми каза, не отивай в тях. Не отивай в тях. Защото ето брат Димитър говори за някой път, че ние по-човешки решаваме проблемите. Обаче страми, а, не, те много те уважават, голем батко, голем батко, всички те уважават, всички те обичат, отивай. И аз се повлиях и отидах. И после сънувах, че точно там ме препъна лукавия, удари ме през краката и ми казва, ще ти дам аз на тебе един мирен договор. И ядосан ми е за мирния договор, много ми е сърдит. Обаче той е мой братовчет, си премина, но аз вярвам, че и той даде ми се вече откровение след това, че не е мъртъв. Жив съм, достатъчно, жив съм. Непослушание. Святия Дух да не отивай там, и като отиш, ангела се отдърпа от тебе. Много често паданията са от това, че не гледаме къде ходим. Но, защото българските тротуари са отвратителни и на тях има котки и тихо. Нема да критикуваме тротуарите, защото нашите деди не са ходили по асфалт на времето, пък Бог ги е опазил. Но какво аз правя за себе си? Господи, пази ме от препъвания и от падания. Пази ме от падане и нараняване, защото много хора падат, по-възрастни и сега и аз съм вече на възраст. Да ни пази Господ, да не се заплесваме и да не тичаме по трева и по други работи и да се препъваме. Защото, освен това, хората предупреждават през зимата. Стари хора, възрастни хора, които не довиждат, които са зле с това, не излизайте и след 2 дена съобщават. Пирогов е пълен с хора, които са с чупени крака, ръце и крайници. Защо? Ами, защото не слушаме. Нали? Може някой път да е неотложно това излизане, когато се е заледило.
Ама някой път не е неотложно. Не е неотложно и трябва да сме послушни. Добре. Се молим и за Петя, се молим и за Калинка, се молим и за Цвети и тя се обади да се молим. Да се молим и нещо, сестра Нора е сърдита, нещо не знам, съм я обидил. Още пак е имало земетресение в Смолянско, 3,8 полиция. Да се молим и за тази душичка, наша сестра, която от страх по земетресението се е получил аборт и за майка, и за от Пловдив. Но там е било, като че ли те се го усетили много силно, нали аз го усетих, но слабо, разтреси се така масата. Тие, които са набили на първи етаж, съвсем не са го усетили. Но да ни пази Господ да се молим и за катастрофални земетресения. Брат Христо е видял в видение или в сън ли, пропадат цели блокове. Да не бъде това за нас, да не бъде Господи. Пази ни! Пази ни! Само това да не дойде такъв шамар и без това България найеме, къде се намира. И добре, да се молим. Брат Петре, ще ти кажа аз. Да, има малко време. За ония сън, дето го сънувах на предишното земетресение, къде малкият самолет се удари отзад в големия самолет. Малкият самолет се удари в голям. А той след него го удари, нали така беше? Абсолютно. Значи големият самолет вървеше напред, малкият откъде някъде дойде и за отзад, и удари големия самолет между крило при корпуса и се заби, но пак казвам, не падна нито големия самолет, нито малкия. И след това не съм чул глас, но в моите разсъждения, в умът ми дойде и се запамети, че това беше земетресението. Пак ще каже Бог ни за... Малкото земетресение ще предпази от голямото. Земетресението слабо, дойде от някъде. За да се наместят малко, нали, пластовете. Да, знаеме, че от Гърция, от Егейско море, удари и България, разбелени, но всички знаеме, че не падна нито една къща, нито една сграда, нито има ранени, нито жертви. И как ти каза и Панчо, аз също го чух, с нощта му на вечер е имало пак трета... Пак нека да земете. България, център е България. Трябва да се молим за България, Господ да има. Ама Господ ни предупреждава, аз не знам дали помните. И бих предложил тази хубава песен, те всички са хубави. Бог да пази България, защо спрехме да я пееме, тази чудесна. А, ще я пееме пак, няма проблеми, но трябва да се каеме, не само да я пееме. Всички са хубави песни. Да ни пази, то е молитва. Да. Един ден, не знам дали помните, но аз го помня, брат Христо трябва да го намери, то е записано. Една сутрин Господ ми каза, днеска ще има земетресение, но предупреди хората да не се притесняват, ще бъде малко. И тук го говорех това и момента, когато го казах, авона се разклати тук и се усети земетресение. А това е записано, аз го помня. Некои от вас не знам дали го помня. Но то го има записано. Така че Бог предупреждава. Когато беше големото земетресение във Вранча, една сестра, която живее до нас, са били на молитва. И там и тропна на прозорица, аз отворих, викам какво става, след като и хората надолу по стълбите пищат, брат Петре не излиза навънка, бехме на молитва и една сестра по време на молитвата каза: изненада, изненада, но не мърдайте от местата си, никой няма да пострада. Изненада, изненада. И тъмън казва това и блока се разгледа. Господ се не опази. Добре, от горните етажи имаше един офицер, живееше там някакъв, и той на балкона и вика: ама дали ще ни опази? Ще ни опази, ще ни опази. Що ме казал, ще ни опази. Легайте да спите. И така Бог предупреждава по един или друг начин, предупреждава своите си, не се страхувайте. Той има начин да ни защити и да ни опази. Има начин. Има и още нещо. Но има нещо. Да се научат хората да си строят къщите. Защото много хора строят на гьопере, без планове, без нищо и къщите им падат.
Така е, той е прав тук, защото показаха в Стражица, че уния къщи, които нямат колона на ъгъла, което говори Словото Божие за какъв беше там камъка, който държи ъгъла, които не са имали колони в Стражица на ъглите, са се срутили. Уния къщи, които са имали колони там на нали, бетон, такива железобетонни, керемирите са западнали, но къщите стоят. И какво е това? Освен, говориме за духовен смисъл. Исус какво говори за строежите на къщата? Мъдрият човек построи къщата си къде? На Канара. А глупавия построи на пясък. И като дойде наводнението, ей, ние ще прибавим сега. И като дойде земетресението, ония, които са строили къщата си на пясък, ще се срине. А ония, които са на Канара, ще устои. Коя е тая Канара? Христос. Които са слушали Словото Божие и са го изпълнявали, къщата им няма да падне. А ония, които са го слушали, но не са го изпълнявали, само им е гаделичкан слуха, не са го изпълнявали, къщата ще падне. Това се отнася също и за тия изцеления. Сега, ония, които са слушали Словото Божие и са го изпълнявали през живота си, когато дойде такава напаст, да речеме рак или нещо друго, или тежко заболяване, къщата ще устои. Ония, които са слушали Словото Божие, нали, не са го изпълнявали, ще се спасят, но като през огън. Но къщите ще се срут. И сега отговарям нали, на тия сестри там, тая сестра от Пещера каза, ма тя цял живот служи на Бога, цял живот е в църквата, цял живот изпълнява Божието Слово. Как да не е изпълнявала? Не знам сестро, как е изпълнявала, кой е изпълнявала, но тя пък, верно, че си е на възраст и Бог е решил сега да си я прибере. А имаше една сестра Павлина, Павлина на Божидар майка му, която беше тежко болна. И аз отивам от тях и тя казва, брат Петре, кажи на Божидар да извика лекар. Той вика, мамо, сега лекарът излезе из вратата, то не е лекар. Той вика, ме пита колко години си, аз като му казах, той вика, о-о-о, и си вземах шантата и си отиде. И аз викам, сестра Павлина, сега ще извикаме главния лекар, лекара над лекарите, той не е като той, дето си излезнал, а като го поканиме, той ще дойде. Ама аз съм много стара. Той царява и стари и млади. Молихме се, нали, помолихме се, молихме се. И по едно време, след една седмица, сестра Павлина идва там, тогава в Първо Евангелска се събирахме в малкия салон, една на средата. Петре, може да кажа нещо? Кажи, сестра Павлина. Бог ме изцери, ама знаете на колко години съм? 97 и 6 месеци. И въпреки това Бог ме изцери. Така че няма стари млади. Нали, повярва жената, Господ благоли, след това тя си премина, няма да живее 200 години. Но това Господ направи с сестра Павлина. Добре, да се молим. В Родопите има дълголетници, които ей, в момента са над 100 години. А, Стайко нещо предложи. Да можете сърце да се молите за лявото рамо. За? За сърцето ми не е в пръст и лявото рамо. А зъбите как са? Зъбите още не са, правят се още. Ще се правят, да. Те първо. Добре. Бог изцерява и зъби, и сърца, и всичко. За Петре, и за децата, за семействата. За децата, за семействата, и за... Децата пораснаха и започнаха да си вършат каквото си поискат. Тие компютри особено... Ами, брате, аз като бех малък, 8-ми клас, примерно, 7-8-ми клас, татко, може ли да отида на кино? Може, сине, отиди на кино. И като станах 9-ти клас вече и казвам, тате, отивам на кино. Вече питам, може ли? А, право, добре, добре. Отивам на кино. Все пак му казвам да знае къде съм. И те разбирам много добре. Като подрастат вече и викат, абе, той баща ми, нали ми казах.
не смеят да кажат вече татко. Тате, баща ми. Ти какво ще кажеш, баща ми? Кажи тате бе, кажи татко бе. И вкъщи ти така. Викам, как ти е майка, не има ли мамо да кажеш? Ами вече съм свикнала. Майка ми, майка ми. Вече си свикнала бе. Не, това е гордост, това е дух на този свет. Майка ми, майка ми, това обръщение. Мамо, тате, кажи брат. Забравил съм. Миналата седмица, да не кажа по-миналата, имахме дошъл една жена, обикновена, сестра Гина, която си вярва, както са вярвали старите жени в Бога. Да. Обаче, накратко, нейният зет, удря май инсулт и каза, вика на лекува, вика не може да говори нищо. Да се молим на основание, защото да слушай, викам, да знаеш, че за Бога няма неразумно. Господ вика, връща и от гроба хора. Това е вяра. Да. На основание на ета вяра се моли Господ да покаже милост към зети. Зети. Дал се ми милиар договор, да чете там и да се моли. А инфаркт или инсулт? Инсулт е, защото той не може да говори, може да се вижда. Ударил много. Добре. Господи, слава да бъде на името Ти и благодариме Ти, че имаме тая възможност, ние малките грешни човеци, да заставаме пред престола на благодата, да разговаряме с Господаря, с Твореца на Вселената, който е наш духовен баща. Благодариме Ти, че си ни открил тая истина, Господи Исусе, че Твоя Отец е и наш Отец. Благодариме Ти за Святия Дух, който изпрати, за да ни насърчава, да ни посещава, да ни изобличава, да ни утешава и да ни изцелява в името на Исус. Господи, молиме Те за този човек, който е получил инсулт. Смили се за него. Нека бъде според вярата, Господи, на неговата тъща. Тя иска нейния зет да бъде изцелен и вярва, че Ти връщаш от гроба. И наистина Ти връщаш от гроба. И Словото Ти казва, Отец възкресява мъртви и Сина възкресява ония, които иска, които желая. И затова Те молиме Ти да върнеш този човек от смърт в живот и да се укрепи вярата на тези човеци. Молиме Те за брат Стайко и цери сърцето му, и цери краката му, и цери рамото му, и цери зъбите му. Молиме Те, отвори път за изцеление и за благословение. Ти знаеш, че Той е самотен. Господи, Неговите родители си преминаха, Неговия баща беше пастир. Слушал съм го много пъти, насърчавал съм се от Неговите проповеди. Сега Неговия син страда. Ние Те молиме, Боже, смили се за Него, помилвай Стайко. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Помилвай сестра Калинка и изцели я съвършено, съвършено здраве и дай на духа, на душата и на тялото й. Молиме Те за кръвта й, Господи. Ето ние се радваме за Адриан в Брюксел. Неговата майка искаше аз да замина за Брюксел, но се молихме по скайпа. И ето лекарите се чудят, че костният мозък произвежда кръв. Господи, благодариме Ти за Адриан и му дай съвършено здраве да дойде и да свидетелства тук между нас за това, че Той е съвършено здрав. Молиме Те и за Калинка и цери кръвта й. Молиме Те за сестра Нора и цери кръвта й. Нормализирай желязото и хемоглобина в кръвта й, защото може би нейните проблеми идват от това състояние на кръвта и уросяването на мозъка и на главата й. Господи, помогни слава да бъде на името Ти. Сега Те молиме за това момиче, наша сестричка Петя. Господи, докосни се до кръка й. Докосни се до кръка й. Невъзможното за лекарите е възможно за Тебе. Докосни се до очите й, възкреси очите й, възкреси кръка й. Изцери я съвършено, дай съвършено здраве. Благослови майка и баща й. Благослови, Господи, целият дом на брат Георги, милост, Господи, за сестра Елия,
Окажи милост към майка и ето нейния баща на сестра Елия си премина и ти говори Душе Святи Утешителю, утешавай ги и моля ти се помогни им да познаят истината, да разберат, че сме временно на тая земя и да потърсят вечните неща, но и на нас ни помагай да не търсим земните неща, но да търсиме вечните. Слава да бъде името ти, благодариме ти. Молиме те за майката на тази наша сестра. Боже, невъзможното за тебе е възможно. Моля те, Господи, изгори раковите образование, стопи ти образование. Молиме те, изцери я и помилвай и прослави се в живота й. Наистина, както каза брат Христо, чудесата не винаги правят вяра, но пак носят радост. Зарадвай тия, които Господи са нейните роднини. Молиме те, Господи, за семействата на християните, атакувани са от една или друга страна. Молиме те за този служител, на който съпругата му е вземала детето и избягла там на островите. Помогни му, утеши го, но и не я доведи до покаяние. Не знаеме каква е причината, ти знаеш. Молиме те, Господи, за децата на брат Иван, който си е преминал. Господи, смили се за дъщерите му, помогни им, утеши ги. Да не се разколебае вярата им от това, че баща им си е преминал и че ти не си чул молитвите им за неговото възкресяване и царяване. Не знаеме причината, ти знаеш. Ти съживяваш, ти умъртвяваш, всичко е в твоите ръце, но едно знаем. Всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. Господи, аз вярвам, че техния баща е при тебе, защото пред мен изповяда, че вярва в тебе, че те приема за Син Божий, че те приема за Спасител. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме ти и те величаваме, Святи Тройце. Молиме те за Йорданка, която е в психиатрията в Карлуково. Господи, развържи от този демон, освободи я, употреби лекарите за нейното вразумяване и царяване. Мир дай в дома на сестра Мария и брат Иван, мир дай в дома й. Молиме те за Димитър, Господи, помилвай го. Той ще отиде, този Димитър, сега майче излезна. Но ние те молиме, развържи го, освободи и да настане мир в душата му. Да настане мир в дома му. Господи, дай мир в домовете ни. Молиме те за децата на твоите деца. Господи, света им влияе, непослушни са. Тичат, следват лъскавите неща, които са измама и лъжа, които са капани за душите им. Опази ги. Опази ги от сребролюбието, опази ги от гордост, опази ги, Господи, държ ги близко до себе си. Нека се изпълни това обещание, което беше дадено на тъмничния надзирател. Повярвай, ти ще се спасиш, ти и целият ти дом. Също и думите, които ти каза в дома на Захей, днес стана спасението на този дом. И ние вярваме, че когато един човек повярва, рано или късно целият дом ще бъде спасен. Спаси домовете на твоите чада. Спаси домовете на християните. Спаси роднините ни, Господи. Алилуя! Молиме те, Господи, никой от роднините ни да не отпадне и да не отиде в ада. Господи, вярвам, че ти е угодно да се молим за нашите поплът роднини. Твоя апостол Павел казваше, желал бих сам аз да попадна под анатема, но моите поплът роднини да бъдат спасени. Ние вярваме, Господи, че ти чуваш нашите молитви, усещаме твоето благоволение да се молим за нашите роднини, затова те молиме за сестри, за братя, за деца, за внуци, за правнуци, за бащи, за майки, за мъже, за жени, за роднини. Господи, поплат,
до трета и четвърта рода и до десета рода, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, ние желаеме да бъдем заедно с родовете си при Тебе в небесата, Господи. Сина Давидов, смили се и за тия две наши сестри, Иванка от Разлог. Смъмри този бяс на мултипна склероза и освободи я. Освободи краката и ръцете и тялото й. Молиме Ти за Гита от Казанлък. Освободи я от този демон на мултипна склероза. Молиме Те, освободи нашия брат Петър от мултипна склероза. Освободи го този демон. Развържи краката му. Помилвай ги, Господи, слава Тебе. Смилост за нашия народ. Опази ни от катастрофални земетресения. Опази ни от катастрофални наводнения. Опази ни от бедствия. Господи, опази България от вътрешни и от външни врагове. Молиме Те за крадците и разбойниците. Тие пладнешки крадци, които обират народа. За грабителите. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи. За да може нашия народ да се отдъхне от тия грабители, които повреждат. Господи, молиме Те за ония, които обработват земята, земеделци, скотовъдци, които отглеждат животни, благославяй ги, които произвеждат храната на този народ. Давай им силно здраве, съвършено здраве, за да може да се трудат на нивата и да доставят храна за този народ. Благослови и тия управници, които ще отидат в Брюксел, да не мислят за кисиите си, за големите си заплати, но да надигат глас в защита на християнството, в защита на християните, в защита на сиромасите, в защита на отрудените, обременените, в защита на бедните сиромаси и бедни пенсионери, които едва свързват двата края. Господи, помилвай цялата ни страна и целия ни народ. Помилвай, Господи, всяка душичка, която е прекрачила прага на всеки молитвен дом, на този молитвен дом и на всеки молитвен дом, където се събират Твоите чада. Ти си ни обещал, че последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. И затова Те молиме, изливай Святия си Дух на това събрание. Изливай Святия си Дух по всички събрания, където се проповядва Божието Слово. Моля Те, давай мъдро знание и помазание на проповедници, на говорители, на свещеници. Господи, да с пълна дързост и смелост да проповядват чистото и пълно Христово Евангелие. Пази ни от примеси, където и да идват от запад или от изток. Господи, искаме Ти да бъдеш наш единствен спасител и учител и да следваме Твоето Евангелие. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани Свята Тройце. Амин. Ако има някакво откровение, може да седнете. За всеки на тази сестра Гина, на душевето го предложи, една ограда нова, така, се направи на някакъв парцел, като няма къща там, но видях едно бе дървета и като е разкопана за нея. Ограда се направи. Но има ограда. И от всекъде ограда се направи, нови такива като талпи, като стълби. А като разкопана е. Дай Боже тия дървета да дадат плод. От завечен живот. За майката, за жената с рак, една саксия, значи, май беше такива листата, но на перволиката се, не знаеш на перволиката се такива плътни в саксия и имаше като един цвят, но така клюмно. Цвят? Да. Повече са листата. Ами, може би вярата е малко оклюмала.
то не може при тия тежки заболявания и вярата, и ако са продължителни, лукавия руши вярата, но ние трябва да се борим. И за молитвата в хората, като почнава да се молиш там, когато спомена да набрав нашия брат Петър. Абе, тук ли беше там, виждам едно куче черно такова. Е, от тук нататък го виждам така. Отплъзвала езика. Ами, демон, бяс. Мултипна склероза е демон. Бяс, той трябва да бъде изгонен. Казвай. Иска да си последва. Така да, майката на нашата сестра, не знам дали сега това е химна на Русия, но преди беше на Съветския съюз, чувам го този химн. Тържествена музика, да приемем, че е тържествена музика, защото химна е тържествена музика. За нашите роднини, значи вижда се такова сумрачно време. Един черен въртолет тръгва да излита. Обаче падна и се забива в полето. Слава на Бога. Сатана иска да крадне наши родини. Преди да се повярва. Господа го смъмре. Винаги, когато се моля за родините ни, за близките ни, усещам помазание. И вие го усетите. Нали усетите, че Господ иска да се молим за нашите родини. Защото ги грози опасност. Лукавия пък иска да ги ограби, да ги накара да похулят Бога или нещо друго, за да може да ги грабне. Да го смъмре Господ, да не им... Добре. Така на Петър с мултиплена склероза. Значи виждам един мъж с очила, който прилича на него, но не е точно той. Облечен в национална носия, играе ръченица. Какво играе? Ръченица, облечен в национална носия. На времето имаше един болен ставрик. Той е на Виктор Вирчев, как се пада на сестра му? Зет, да. На баща му, на сестра му, съпруг. Съпруг, да. Така още едно за политиците. Той игра ръченица след като искаха да му отрежат двата крака. И се молихме и той игра ръченица. Обаче след това, искам това да ви кажа, че не опазват християните и церенията си. Забравяме! След това Янко му казва, Ставри, Ставри, те ще ни замъкнеш тия камъни сега, ако Бог не беше и царил от Бюргер. Ти какво говори бе, да не си извън земя? Откъде знаеш, че Бог? Мен Бог не бе и царил. На другия ден болестта се връща. На Ставри му отрезаха краката и умра. А излезе от болницата и игра ръченица на сватбата на Пламина. Така че и дай Боже Пепи, нашия брат, да го видим и да играе ръченица. Ама трябва да се гони и майка му да разбере, и той да разбере, че това е демон. Че това демон трябва да се гони. Казвам. Така, за политиците в Брюксел. Значи дойде ми една мисъл. Пременил се Илия, погледнал се пак в тия. И другото, което така ми се дава, отново грешен избор. Отново грешен избор. Няма нито един християнин между тях. Разпитвай за дъщерята на брат Георги. Петя. За Петя, така някакви несвързани неща. В един момент виждам като едно ниво вода ли беше, какво? И ръба, нали, да речеме тук, нивото се дигна почти до ръба, някакво ниво се дигна. Не знам какво беше в някакъв съд. Не знам, вие там в изследванията има ли да следат някакви нива нещо? Има? Да. Тя знае защо става дума. Ти не знаеш, но тя си знае. И за Пепи виждам на него, защото седеше изправен, обаче на ръцете му висят вериги. И той така нещо махна ръце, но веригите му висят. Вързани са му ръцете. Не, вериги бе, е така, сега веригата е скъсана и виси долу. Виси надолу. Той нещо прави нещо така,
Тук му седи това. Не са вързания, там висят така. Просто тук са му вързани, нали, драги. Да. И си синджира на това, и на двете ръце синджири. Благодаря. Няма да са скъсани тези. Значи, искам да ви кажа, че тия филми по интернет, които са свързани с порно, те са и окултни. Те са и окултни, защото тия бесове действат върху съзнанието на хора. И много хора, сега знам, нали, за някои сестри и братя, които закъсаха с тия шизофрении, че по цели нощи се гледа и такива филми. И тия духове, а и Дейвид Кулкерсън казва, от екрана на телевизора ще дойдат домовете ни неканени гости. Неканени квартиранти и след това няма да може да ги изборят. Внимавайте какво гледате по телевизора. То е съблазнително и нещо да видиш по-интересно. Гледайте си новините. Сега има един филм, се гледа там индийски, боговете, боговете, във много хитро се прокарва, все едно боговете вършат работата, боговете. Няма никакви богове, това са идоли такива индийски, верват на 30 000 богове, боговете. Много хитро се промъкват тия. Нали, филма е приятен, така се влюбили там, момче, момиче и младежи се гледат. И лека полека. Препете, те пускат сега и друг филм индийски. Моля? Пускат и друг филм, втори филм индийски. Е, те са турски и индийски. Турски? Не, не, още един индийски с малко малко вулка. Разбрах, ама хората казват, ето виждате ли, те са мюсюлмани, турците, а виждате ли какви хубави филми? Как хората, нали, там държат за морала, така. След това ще покажат индийски. Виждате ли, те не са християни, ама колко са по-добри от вас. Нали? Те са по-добри от вас. Това е номер на дело. Да каже, еми той и исляма, ами и Буда, ами и юдеизъма, еми всичко е еднакво. Не е еднакво. Нали, пяхме тая песен. Нема друг спасител. И аз от тук казвам на всички мюсюлмани, будисти, юдеи, да ме чуят, те ме слушат, в Израел ме слушат. Да ме чуете, имате нужда от спасител. И няма друг спасител, освен Исус Христос от Назарет. Това е спасител. Бог не признава други спасители. Всемогъщия Бог, Творец и Господар на Вселената, не може да отиде при Него по никакъв друг начин. Когато юдеите го питаха, ами тогава кой може да спаси, той какво отговори? Невъзможно е за човек. С други думи, никой. Невъзможно е за човек си сам да се спаси. Сега говорят за некои там, нали, някакъв светили, каза за някакъв светия там, че настъпил, като ходил некъде из планината, настъпил някакви пиленца и ги смачкал. И сега той си събул този крак, зиме лете, ходи в студа и наказва крака си, за да му се прости този грех. Ако не повярва, че Исус е умрял заради греховете му, няма да стане. Други ходят боси, свети какъв е що, шанхайски, свети Иван Шантай. Цел живот ходи бос. Ма Бог не го иска това. И една монахина ли беше ти, какво беше? Игуменния му казала, Бог каза да носиш обувки. И той си купил обувки и си ги носи така под мишките, пак ходи Бог. Това няма да ни спаси. Други лежат на пирони, за да си наказват тялото. Други се бият с камшици. Няма да те спаси това. Няма нужда. Няма нужда. Господ, вие искате ли вашите деца да лежат на пирони? Искате ли вашите деца да ходят боси? Искате ли вашите деца да се бият с камшици?
Ма не го иска това Бог, бе. Не го иска. Ма ние по този начин ще наказваме плата. Това е гордост. Плата я накаже, като не й даваш да преяжда, да препива или нещо друго, това я накажи. И давай повече работа на плата, да я да копа там, дето Панчо вика една нива, копайте и се оправите. Ама ти имаш ли такава нива? Имаш ли нива? А, мълчиш. Нива имаш ли? Какво? Нива, имаш ли нива? Да копаеш. Да копаеш. Да пробваш. Немаш. Имам на вилата един. Ама на вилата копаш ли нивата там? Копаш ли я ти или баща? Там е просто градина. А, градина. А на другите викат копайте. Значи, като казваме копайте, трябва и ние да копаме. Добре, да се... А, нещо там има. Бойка. Кажи, Бойка. Искам да благодаря на Бога, защото се записах на курс от Бюрото по труда за компютъри. Защото до сега се ми отказваха. Казваха, че аз съм ходила, че нямало как, че не знам какво да ме включат. Не. Просто стана. И добре, Бог да ти дава мъдрост и знание там на този курс. Чувствуваме да видиш по обедачи, за друго, за барна и за питор, които аз не искам. И се помолих и жената, не може ли да компютър и да ме сложите не за сериоз. И тя се съгласи. Ами ние се молихме, Бойче, ама трябва да идваш по-рано. Не ми се сърди. Но като идвате на Амина, така казват хората, тия православните вика, ходих вика на църква, ама на Амина. Като казаха църквата Амин и аз влизам в църква. Идвай от начало, идвай да се молим и за тебе. Молихме се за здравка твоите приятел. И така, и ти се моли, и пак ще се молим и сега да завършим, защото времето лети с Отче наш. Господи, искаме да ти се помолим, Отче Святи, и правени с молитвата, чрез която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята, хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с всичките ни роднини и близки, с църквата на това място, с църквата в България, с църквата на Господ Исус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Това е греха. Помоли се, да. Помоли се. Какво е това? Не знам греха. Какво е? Помоли се, Павчо. Моли се. Помоля? Да. Господи, ето тази греха. Поради вярата на човека, който е болен, е дадена тук да се помолиме за болестта. Аз вярвам, че този човек ще бъде изцелен от тези сите. Още повече имаше и видение за него. Вярвам, че рано или късно този човек ще стигне до пълно изцеление и пълна увереност в това, че ти си го изцелил и ще свидетелства за тебе пред много люде. Вярвам, че ти си нашият единствен изцелител, спасител и универсален лекар и ти си извършил
хиляди по хиляди изцеления и отново ще извършиш, Господи. Благодарим Ти за всичко, което правиш от сега и до века. Амин. Амин. Не знам дали го чу Бойко Борисов показа. Не знам, моля се на Господ Серж да остане в България. Кой? Да, жив и здрав. Серж Сергей Станишев. Да и жив и здрав и да остане в България. Е, това са дърко Бойко на предконференция. Моля? Да, благодари на всички българи, ме посочи Бога. Посочи Бойко Борисов. И на Бога благодаря. Ама нещо станало грешка там, казаха с 15-ти номер. Те не знаели, дръскали. Моля? Той е 18-ти. А той е 18-ти и те дръскали 15-ти и са избрали друг вместо него. Ама това пак... Ама те сами са го избрали. Еми, трябва да го признават. Това народа го е гласувал, аз не съм го гласувал. В името на Отца, Сина и Светия Дух помазвам тези дрехи за пълно божествено изцеление, за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. Носи, сестро, Господ да бъде с Твоите хора. Амин. Да е там? Дай, да. Нищо не става без Бога. Така че не дайте да се сърдите, че така е станало. Господ го е направил така да и му прави кавиците.